Честит рожден ден, Волт! Кое те прави най-горд до сега? Гордея се от това, че не изневеряваме на нашето обещание. Ние имахме обещание към нашите клиенти, към обществото, към нашите инвеститори, към самите нас, че няма да позволим качеството да бъде друго, че няма да направим компромис с качеството, с нашия подбор на шофьорите, че наистина искаме тази компания да бъде символ на европейското, на хубавото, на доброто, което може да стане в София и в България. И смятам, че успяхме. Не ни беше лесно, имахме много трудни периоди в началото. Особено в началото, но с времето намерихме своя ритъм, ставаме все по-добри, подобряваме си много неща. Гордея се с доверието, което хората ни гласуваха и продължават да ни гласуват. Това означава, че и те самите искат нещо по-добро да се случва тук и че оценяват усилията, които полагаме, въпреки че, пак казвам, не винаги сме били перфектни към тях, така както искаме, но просто наистина за тия 2 години беше невероятно шоу с своите плюсове и минуси, но се гордея с това, че най-вече с това, че не изневеряваме на обещанието, което си дадохме и нямаме намерение. Напротив, само ще ставаме още по-критични към себе си. Ако можеш да върнеш времето назад, има ли нещо, което би променил? Ако можех да върна времето назад, може би щях някои уроци по-бързо да си ги науча. Може би нямаше да правим някои от грешките. Чудя се дали е възможно изобщо, защото винаги когато правиш нещо ново, правиш нещо по начин, по който не е правен до сега, на практика ти чупиш стени. И когато чупиш стени, е напълно нормално някоя тухла да те удари отляво, отдясно, да ти падне някаква тухла, не знаеш какво има за тъгъла на счупената стена, какво се крие отзад и дори не знам дали е възможно без грешки да се правят някои от нещата. Друго, което сме правили, но смятам, че е било правилно и сме гласували доверие на много хора, които в последствие може би не оправдаха това доверие и осъзнахме, че не си е заслужавало, но пък това е начинът, по който ние предпочитаме да правим бизнес. Винаги първо човека е важен и след това някои от тях просто си показват другото лице, но като цяло може би да, доста грешки, които е можело по-бързо да научим, но пък те са ни помогнали да стигнем до тук, така че част от пътя предполагам. Какво следва за Волт? За Волт следват само хубави неща. Предстои ни да си пуснем най-новото приложение, което е супер яко. Предстои ни да добавим още много коли, още много готини шофьори към компанията. Предстои ни да се разрастваме. Хората ни обичат, хората искат да пътуват с нас, показват ни го, подкрепят ни, критични са към нас, винаги ни дават обратна връзка, позитивна или не, харесва ни или не. Ние пък искаме да я чуваме, така че наистина много готини неща ни предстоят. Аз лично нямам търпение. 2 години минаха, сякаш миг, а пък то всичко тепърва започва за нас и София тепърва ще вижда още много от нас. Какво би пожелал на Волт за рождения ден? Пожелавам на всички да не спират да вярват, че може в София и в България да бъде по-различно. На нашите шофьори, които очевидно искат да са част от Волт, защото искат да са част от нещо различно, искат да се чувстват добре, да карат хубава кола, да имат клиенти, които ги уважават, компания, с която работят, която ги уважава, държи се добре с тях, грижи се за тях. Така че на нашите шофьори искам да благодаря за това доверие и да им пожелая естествено абсолютно безаварийни километри, готини клиенти, все повече работа, все повече удоволствие от това, което правят, да го усещат като професия. На нашия екип бих искал да благодаря също, защото ние имаме страхотен екип, на който наистина му пука. Всеки един, който е в офиса, си личи, че му пука, че иска да ни се получат нещата, раздават се. Наистина един сплотен, готин, работлив екип. Мога само да се гордея от това, което успяхме и като екип да създадем за това кратко време. И разбира се, на клиентите ни искам да им пожелая да не спират да ни подкрепят, но и да не спират да подкрепят всичко добро, което се случва наоколо, защото такова има. Те ми се да говорим повече за него, ще ми се повече да го виждаме това добро, че е тук, защото той е тук. Възможно е. Ние сме пример за това, че е възможно да има смислени, готини, качествени бизнеси, макар и аз да го казвам, нали, малко така, но е възможно да ги има в София и в България. Има още много такива. Нека да ги подкрепяме и така и средата около нас ще стане по-добра, защото това е крайната ни цел, да имаме една по-хубава среда, в която да живеем ние и нашите деца.